Честита нова година! Добре дошли в Астробюлетин, но не само за месеца януари 2024 година. Ще се опитам да ви кажа някои неща, с които започваме тази нова година, която допускам, че ще бъде една много луда нова година. Ето е важното да се каже, въпреки всичко, че тази 2024 година е във вибрация 8 в нумерологията. Така, осмицата, тя ни говори за доста неща, но искам също така да ви направя тази кореспонденция с арканите от Тарото. Най-вероятно, може би ще чуете много хора да свързват вибрацията на 8 не с справедливостта като добродетел, а по-скоро с силата. Много така добре падна момента, в който ви направих едно видео за 8 аркан в Мърсийското таро. Справедливостта, която ще бъде също така и вибрацията на новата ни 2024 година, но ще видите страшно много интерпретации. Няма да си говорим за справедливостта, а ще си говорим за силата. Така че имайте предвид за тези нюанси, които ще бъдат вкарани като цяло в тълкованията на нещата. Но така или иначе, силата е под номер 11 в Марсилското таро, а справедливостта под номер 8. Така че тази година е в вибрация 8. Това е много специфична енергия. Може да говори за доста движения, но такива специфични движения, които са свързани с установяване на нови закони, с регламентиране, с установяване на правила. Понякога може да има и също така много бързи еволюции и развития на нещата и едни внезапни важни промени, защото това е една фундаментална енергия. Освен това, осмицата, тя представлява така един определен баланс. Ако римската цифра 8 я обърнем полегнала, знаете, че ще получим този символ на безкрайността. От друга страна, осмицата говори за един период, в който се изпълват неща, за да може един цикъл да бъде завършен. Разбира се, още много други неща могат да се кажат във връзка с тази вибрация, но така или иначе, вибрацията на 8 ще се смеси с астрологичните енергии и това нещо през цялата година ще бъде активно, което само по себе си е, как да ви кажа, представлява нещо като една много мощна и реформирана, променена, преструктурирана матрица. И тези енергии, според мен, започват много силно да влияят още и през месеца януари с конфигурациите на Юпитер с Сатурн, Плутон. За това ще си говорим във втората част на видеото. Месец януари го свързваме с богът Янус. Янус е един от най-древните богове в римския пантеон. Царят на древен Рим Нума Помпилий, който е живял между 715-637 година преди Христа, го въздига и му придава този ранг на бог, на божество. В общи линии бог Янус няма съответствия в гръцката митология специално. Той е съществувал още преди Сатурн и Юпитер. Самото му име Янус е свързан с този корен Януа, което означава врата. И самото Янус буквално означава като една такава арка, през която преминаваш, отворен вход с арка. Янус е бил почитал като дух пазител на всяка врата и на всяко начинание и начало. Смятало се, че е отварял и затварял всички врати. Предимно символично, разбира се. В молитвите по време на жертвоприношенията са го призовавали него преди абсолютно всички други божества. И този първи месец януари е наречен на негово име, а самият първи ден на месец януари е бил деня, в който празнуваме богът Янус. В този ден са се извършвали жертвоприношения и се окичвали вратите с лаврови венци. Считало се, че Янус обаче, въпреки всичко, е дошъл от Тесалия, Гърция. И може би той е бил владетел на кралство Лациум заедно със своята съпруга. В римската митология, както го казах вече, Янус е богът на вратите и проходите и много често е изобразяван с две лица, които гледат в две противоположни посоки. Те символизират началото и края, миналото и бъдещето. Той също така се свързва с всички видове начала, с всякакви видове промени, преходи.
И всъщност януари се нарича януари в чест на бог Янус, за да подчертае този преходен характер на месец януари. Месец януари, който бележи началото на новата календарна година. Това двойно лице означава именно способността да се гледа напред и назад, към миналото и бъдещето. И като Бог, точно на този преход и на този проход, много често срещаме това изображение, този символ върху различни храмове, нали, които са посветени на него. Тези свещени места, храмовете посветени на Бог Янус, са били в центъра на една много любопитна религиозна практика. Защо? Защото тези храмове са се отваряли единствено когато Рим влиза в война. И това нещо всъщност като една традиция или обичай датира от момента на войната срещу сабините, тъй като в този момент една река от вода се отприщва в близост от един от храмовете на бог Янус и отнася абсолютно цялата вражеска армия, която е била пред портите на града. И от този момент нататък всички религиозни места, посветени на бог Янус, се отварят, когато се влиза в война и се затварят по време на мир, за да може да се даде възможност на Бога да действа само ако сметне за необходимо. Има и един друг елемент в историята с този бог Янус, че той също така е пазител и защитник на земеделците, както и на тези, които заминават, и на тези, които се завръщат. И точно по тази причина още веднъж се връщам към този елемент, че вратите на неговите храмове по време на война са били широко отваряне в очакване на завръщането на заминалите на война и са ги затваряли в края на тези военни походи. Янус е бил почитан в едни такива специфични неща, когато започваме жътвата, когато имаме сватба, когато има раждане и най-различни други неща, които започват. Янус също така е бил и посредник между варварщината и цивилизоваността, между селския и градския живот, между младостта и зрелостта. Изобразяваме го с две лица, но можем да го срещнем дори и с 4 лица. От средновековието този бог Янус, този двулик бог, той също така е символ на двузначност, понякога може би двуличие. Разбира се, всичките тези неща, те са свързани с, как да кажа, нещо, да го нарека духовната еманация на месец януари. За какво ще си говорим всъщност? Ами за обновяване и за ново начало. Януари бележи началото на новата година. Това е време да разсъждаваме върху тази изминала година, да направим равносметка на опита си и да очакваме с нетърпение нещо ново, някакво ново начало. В духовен смисъл можем да го изтълкуваме като една възможност да обновим намеренията си, да се освободим от миналото и да поемем по пътя на личностното израстване. Но, тъй като сме в сезона на Козирога, е също така и едно време за размисъл. И сега искам да ви добавя нещо друго. Първи месец плюс 2024 прави 9. И ето тук виждаме как съвсем така синхронично нумерологичната вибрация на месец януари, тя много подхожда и на този преходен момент и свързването с въпросния бог Янус, който говори за началото на края, който говори за краищата и който говори и за началата. Много е интересно това нещо. Това тук е една колода, боже, дори не запомних името, таро колода, нали, която ни ги показва по интересен начин точно тези две символики. Както виждате, учелника под номер 9. Следващия аркан, за който ще ви правя видео, ще бъде за учелника и се надявам се появи през януари. Така че, нали, още веднъж имаме тази вибрация на учелника. Има страшно много неща в тази енергия. Едва ли сега всичко ще мога да ви кажа. Но другата връзка, която е много интересна, е, както виждате, бог Янус тук ни е даден като арканът без номер или нулеви аркан, нали, в този тип колоди, по-съвременни. Или глупакът. Това е и ураннианска карта. И въобще е символа на месец януари. Нали, започването, стартирането на нещо. Съответно, тъй като сезона на Козирога е подвластен на планетата Сатурн, тук съм ви поставила и нашия красавец Сатурн, или по-скоро този Кронос, който изяжда децата си. Това е изображение от Тарото Мантеня, което е предтечата на Тарото.
И с една такава енергия, наистина е хубаво, може би да си дадем и време за размисъл, ако ни е възможно. През януари дните са по-къси все още, нощите са доста по-дълги и поне в нашата част на света, наистина като че ли има нещо, което ни приканва към размисъл и към тази специфична интроспекция. Много благоприятно време е да медитираме или там, както искаме да го направим, по нашия си начин, върху нашите духовни цели. Да търсим някаква вътрешна мъдрост и да задълбочим духовната си връзка с самите себе си, както разбира се и с съвета. Сега имаме много начини да интегрираме енергиите на този сезон на Козирога. Ще ви кажа няколко неща, защото смятам, че е от полза. Значи, първото, което е много важно, е да се планира. Това е момента да насочим амбициозната енергия на Козирога, за да можем да реализираме етапите на едни по-дългосрочни проекти. Аз ви говорих за тези неща. И това ще даде една ясна визия какво искаме да постигнем през годината. Другото, което е много важно, да не се отказваме и да не се отчаиваме от определени събития и ситуации, а да бъдем упорити. И стъпка по стъпка да вървим напред. Но всяка стъпка да бъде извършена до край, да бъде изпълнена. Защото нещата не могат да се случат за един единствен ден. Друго, което е много важно, то е важно според мен за всеки един период от годината, но връзката с природата. През този сезон природата е малко по-заспала като че ли, но колкото и безшумна да е тя, ако се свързваме с нея, това ще ни позволи да изчистим ума си и всъщност да намерим и да се свържим с нашето вдъхновение. Друго нещо много важно за месец януари – дисциплината. Значи до 21 или кой януари, кога влизаше Слънцето в Водолей, почти през целия месец януари, тези неща са важни наистина. Дисциплината. Януари с неговите добри решения. Установете някаква нова рутина, към която най-вероятно ще се придържате по-нататък през годината, вместо да искате неща, от които може и най-вероятно да се откажете след 15 дена. Възползвайте се от този период, за да прегледате траекторията си в професионална посока. Дали сте на прав път, дали има още някакви умения за придобиване. Сега ли е момента да помислите внимателно за нещата? Да, сега е момента. Също така, споделяйте знанията си. Това е един много ползотворен начин за личностно израстване. Колкото повече знанията ви се разширяват, толкова повече имате и вие самите една различна визия за нещата. Ако има успехи, ако нещо се постига, ами празнувайте всеки свой успех. Колкото и мъничък да е, всеки успех е една направена стъпка. Един достигнат крайъгълен камък, който ви води към това, което следва. Между другото, също така да ви кажа няколко неща по отношение на енергията за януари. Друга много интересна връзка, свързана с Януса, с учелника, който е вибрацията на месец януари, а пък аз от много пъти съм ви казвала, че свързвам учелника и с планетата Сатурна. В тази посока ние вървят нещата. И ето го тук отново Бог Янус, който представлява в старото мантеня благоразумието или разумността или предпазливостта. Това е една друга важна добродетел, която в класическото марсилско таро не е показана видимо, но аз лично много силно я свързвам с енергията на този девети аркан, с учелник. На Козирога по принцип основният камък е гранатът. Разбира се, гранатът го имаме в различни вариации, спрямо примесите, нали, които се получават, но най-често срещания е този червения вариант, който го наричаме алмадин. Може също така този пироп да имате, може да има в краските на оранжевото, някои дори се осветяват в зелено. Нали, тук съм ви сложила няколко различни така неща, като вариации. Той се води за скъпоценен камък. Аз лично нямам граната. Родена съм през януари, макар че при мен може би е по-добре да се обърна по-скоро към сапфирите, тъй като аз имам слънце във водолей. Сапфира също така
особено по време на новолунието в Козирог, пък и през целия месец януари също би могъл така да ви донесе една хубава енергия. И сега, защо отивам към камъните? Искам да ви предложа нещо. Това е една такава стара древна традиция, нещо като един малък ритуал, свързан с сезона на Козирога, но който всъщност се прави наистина от началото на годината. Значи, имаме тези първи 12 дни на годината, в които можем по някакъв начин да манифестираме неща, да ги визуализираме по-скоро, за да можем да повлияем по-нататък развитието на месеците от годината. Всеки един индивидуално. И месец януари дава началото на новата календарна година. От тази гледна точка, енергийно, това е важен момент, в който възлагаме всичките си надежди за напред. И се говори, и се казва, че първите 12 дни от годината са енергийно свързани с следващите 12 месеца. Така че това, което се случва на ден 1, например, ще бъде тенденцията за целия месец януари. Докато каквото и да се случи на ден 5, ще бъде тенденцията за месец май. Или пък ден 11 ще съответства на ноември. И така за всичките месеци от годината. Какво представлява? То е като един малко ритуалче, нещо, което можем да си направим и нещо, което аз никога не съм правила и се чудя сега дали не е неосъществимо. Може да опитам да го направя. Така какво представлява този 12-дневен ритуал? Две неща, които трябва всеки ден да ги изпълняваме през тези 12 дни. Първото нещо е всеки ден да си отбелязвам, да забелязвам какво преживявам през деня. Събития, усещания, някакви интуиции, някакви реакции, желания или пък въобще неща, които така идват в един осъзнаем план. И да си ги отбелязваме. По време на деня, ако щете, просто да си отделим така една тетрадка или някъде, където да си ги отбелязваме тези неща. Това по време на деня. И вечер, когато се приберем, е хубаво да погледнем всички тези бележки, които сме си направили и да видим какво всичкото това нещо показва като цяло, за да начертаем основната тенденция на месеца, който ще съответства на въпросния ден. И след това идва важния момент, нали, свързан с това ритуализиране, така да се каже, на действията ни, да манифестираме, да заявим своите мисли, своите намерения. Може и камъни да използвате, може да изтеглите и карти Таро, които да ви дадат това резюме най-вероятно на нещо, което сте преживяли през деня. Първите 12 дни от годината, те са наистина вибрационно много интензивни и са свързани с енергии, на които ние самите можем да повлияем. Точно по тази логика можем умишлено да усилим една тенденция или пък напротив да противодействаме на нещо друго, ако е имало нещо отрицателно, например, което се случва през тези дни. Например, ако на 3 януари получавате приятна изненада, можете да подсилите тази емоция, тази идея, като си отбележите, че през марта, което съответства на третия месец от годината и на третия ден от януари, ще имате само много добри изненади, добри енергии, че ще се чувствате радостни, че ще се чувствате добре. А края на месец март е доста сериозен конкретно за тази година. Или един друг пример. На 8 януари, например, губите портфейла си. Ами, вложете едно по-специално намерение, което да ви напомня, че през август ще трябва да обръщате внимание на вашите разходи. Или може пък всъщност да си заложите, че през август ще харчите парите си, за да се харесате самите вие, за да доставите удоволствие на самите вас. Сега, да, всъщност това, което направих, беше някакси да изтегля две карти, свързани с месец януари. Нещо, което нали, не го правя, но ми се иска да ви споделя. Картите, които изтеглих, се оказаха доста интересни. Теглих императора и дяволът. Сложил съм ви тук градусът на дяволът, който е 5 градус и съответно го свързваме и с папата. Нали? Но това е така едно, как да кажа, по-класическо четене. Но това, което изтеглих, наистина беше императорът и дяволът. Императорът е много важен, тъй като той е четворка.
2 по 4 прави 8. Така или иначе, в вибрацията на тази 2024 година, ние наистина имаме тази сила на императора. За какво ще ни говори императора? Свързваме го с зодия Козирог или с този период на Козирога. И какво можем да си кажем в един такъв момент? Ами, императора може би се появява заради неговата упоритост, заради постоянството му, стабилността и чувството му за дълг и отговорност. И не е много очудващо. По принцип, дявола го свързваме с Козирога, защото той самия е един такъв рогат ангел, нали, и си има една такава класическа връзка с Козирог, а от друга страна Сатурн пък е неговия господар. Нали, споменах ви за учелника, което пък е вибрацията на месец януари. А Сатурн какво представлява? Той представлява земния свят с неговите граници и предизвикателства. Какво можем да намерим, гледайки картата на дявола? Той също представлява препятствия, които трябва да преодолеем, за да се освободим от оковите си. И естествено в едни други моменти може да свържем императора. Аз с Овен го свързвам, с Лъв много често го свързвам, нали, заради тази негова лидерска страна. Та дори, а пък дявола, нали, много често и с Скорпиона го свързвам лично аз, заради неговата символика на трансформация и регенерация чрез нашата лична и вътрешна сила, тъй като дяволът означава това. Дяволът също така може би ще ни предизвика да изживеем нещо ново като опитност и върху базата на нещата, които възприемаме като рутина, да можем да проявим любопитство и да посмеем най-вероятно да вървим в нещата по различен начин. Няма да коментирам в социално-мондиален план, нали, за какво могат да говорят тези карти. Ще се въздържа, но тези от вас, които познавате Тарото, най-вероятно ще ви мине през закъла. За какво става дума. С този император, който ми дойде, който все пак си е фигура на стабилност и властта и който явно по някакъв начин ръководи енергията на този сезон на Козирога и то така внушително я ръководи. И наистина тук пак още веднъж се връщаме към дисциплинираната енергия на този Сатурн, който олицетворява структура и авторитет. И през този период медитацията върху принципите на лидерството и личното ни майсторство, мисля, че може да бъде ключа към установяването на едни хубави, здрави основи, защото императорът е този, който дава основата и базата и на самата справедливост. Нека да я добавя и нея тук. Другото нещо, върху което можем така да работим по някакъв начин, на арканът дяволът. Той е в силна връзка с Сатурна. Тази карта, тя говори за ограничения. Тези ограничения, които ги налагаме на себе си. Или тези, с които се сблъскваме в материалния свят. И по време на сезона на Козирог е време да изследваме аспекти от нашето съществуване, които са ограничаващи. Нещата, които ни пречат. Нещата, които ни държат вързани на верига. Дяволът говори не само за препятствия, но също така и за освобождаване от собствените ни вериги и от всички неща в живота ни, които по някакъв начин ни манипулират и ни омайват. Не трябва да се забравя връзката с папата или с висшия жрец. Той също така ни напомня, че във всяко едно предизвикателство има възможност да ги преодолеем тези ограничения, да ги разкъсаме тези вериги. Хубавите аспекти на тези два аркана, на императора и на дявола, как да ги резюмирам? Стабилност, личен авторитет, отговорност, създаване на солидни основи, дисциплина, майсторство и следване на личните ни граници. Освобождаване от ограниченията, трансформация, която се случва заради предизвикателствата, нещата, с които се конфронтираме, а също така и се конфронтираме с тъмните аспекти на самите себе си. Сянката на тези енергии, на императора и на дяволът, тук вече можем да говорим за прекален авторитаризъм, за твърдост, за отказ от промяна, злоупотреба с власт, самоналожени ограничения понякога, разрушителни изкушения или едно доброволно робство, чисто и просто. Страх да се освободиш, страх, че ще да губиш властта си, като него, който изяжда децата си, защото се страхува, че те ще го детронират. И също така абсолютно захлупване
и бягане от тъмните сенчестите аспекти на съществото. И заедно с всичките тези неща, както ви казах, граната е прекрасен, защото той наистина символизира силата, постоянството и го свързваме с Козирог. Нали, това е доста важно. Един от камъните на Козирога. И той насърчава самочувствието, носи емоционална стабилност и стимулира личностния растеж. Носете гранат, за да се свържете с благотворните енергии на Козирога и да укрепите просто решителността си и самочувствието си. В общи линии това бяха нещата, които исках да споделя. Може би нещо съм пропуснала в тази част, свързана с месец януари като една енергия. И сега ще преминем на астрото за януари 2024 година. Да си кажем няколко неща.